Здравейте хора, аз съм Деси и в днешното видео ще ви покажа няколко от моите най-любими находки от магазини за дрехи и стоки втора употреба, които са в категория детски артикули. Така, ще започна с две лего кукли, които са ми много любими, а други плюшени лего играчки в момента не съм виждала на живо, само онлайн. Всяка от тях струва $27 онлайн. Аз съм ги купила за по 5 лева всяка. Много са ми любими, стоят на специално място в дома ми и са ми доста сантиментални. Обичам се. Продължавам с лего артикулите. Следващото нещо е един часовник на Междузвездни войни. Всъщност това е часовника, от който основно гледаме колко е часов дома. Той има и будилник. Точно този не успях да го открия наличен онлайн, но намерих друг часовник от Междузвездни войни, който е струвал $99 щатски в сайт в щатите. Този аз съм открила за 7 или 8 лева, не съм сигурна, защото беше отдавна. Следващата лего находка, която имам може би от седмица, е ето тази малка настолна лампа, която изключително много ме радва. Свети на тъмно много добре, дори откакто имаме четем книги вечер на нея, за да е по-забавно. Така че тя си е чудесна находка. Ето тук има възможност за закачане на стена. Ето тук може да се сложи на две перончета и да закачи човек на стената, да си му свети. Следващото много любимо мое нещо е ето тази Playmobil кукла. Оригинално тя е имала корона, но аз съм я открила в този вид. Цената е $116 онлайн, аз я купих за 20 лева. Тя стои редом до Playmobil колекцията ми. И последното нещо, което ще ви покажа е ето тази касичка, която е изключително забавление и за големи и малки да пускат стотинки в нея. Когато го открих, нямаше око. Оригинално той трябва да е с едно релефно око, но беше само с една дупка. За щастие имам приятели, които изработват стикери, с тяхното любезно съдействие има вече око динозавъра. Така го донесох вкъщи за първ път. На мен ми струваше 15 лева, онлайн струва $116. Сега ще ви покажа какво забавление е да пускаш стотинки. И по-едрите заминават в корема. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, оставете един лайк, абонирайте се за канала ми и гледайте още видеа. Хубав ден!